Втора част. Айде, от коя ранца искаш? Купих честна. Искам на бургер. Добре. Тази е достатъчно малко. Тази е перфектна. За това. Айде натръгваме. Това се събудил. А как не каза, че е студено? Какво стана? Нищо. Сега се сложа якито ми. Затвори очи. Така, ако не се сложа... Абе, и аз събрах също ще ходя на училище, бе. Нямам така. Сетите, ще взема на сестра ми и ще отидем на едно място. Айде сега можеш да отвориш очите. Да, айде натръгваме. Айде како. Чакай малко да взема водата. Не, ти да ми вода, тя ще се дава. Сега трябва да приготвя храна и на мен ти. Няма пък. Лиличките готвят. О, да бе, колко съм просто. Аз ще взема чашка. Абе, човек, къде са чашките? Сега ще взема тук. Това ще го спия да няма нищо. Еми, коя не взема на баща ми, на майка ми. Ще си взема на майка ми. И ще сложа портокалов сок. А на детската ми ще има ли на мен също шоколадов? Вие пиете чай и мляко. Не пиете нещо и прасно. Сега каква не ми бъде храната? Фрейс. Сега да сложим мляко. Така, перфектна закуска. И лъжицата, ако не събра. Да, така. Айде, взема си яданците и на таблоти. Само си да са отворени. Добре, додахме вече. В това място на стърса чанто. Защото госпожа да е лоша, тя ще се кара.